Здрава, тате Сашо и мама Ангелина од Кюстендил. За сина им Румен по повод рождења му ден. Назад не поглежда където мине, буря вдига и с поглед ги убива. Думата му на две не става. Баща му Сашо, майка му Ангелина, са неговото дясно рамо до него седат, за него се борят и живеят, сам да не остава. Благодарни са на Бог, че го има и се радват. Поздрава продължава от брата Илиян и снахата Сузи. Не забравяй, брати, до теб винаги това помни. Брата Илиян до теб остава. Снахът и Сузи ще те подкрепа. Знай това! Знае кой пристига, щом се появи отвън, но му трябва корона, за да знаят кой е цар. Има огън в очите и характер от метал. Всеки знае името Румен и ще се помни. Името му тежи, а успеха му говори сам. Не търси уважение от хора без лице. Който иска да го спре, първо трябва да го стигне. Името на Румен пак се носи из града. Каквото и да направи, става приказка веднага. Където се появи, всички обръщат глава. Щото знаят, Румен влиза и променя играта. Румен върви напред, а зад него остават следи. Но щом Румен влезе, всички знаят кой е шефът. Не гледа чужди сенки, не брои чужди пари, не говори излишно, делата му говорят. Докато другите завиждат, неговите планове се сбъдват.